Кое така мнението ви за представянето на отбора? Изиграха три доста добри контроли. Три много здрави контроли. Дадахме шанс почти на всички, не на всички, защото трима човека не взеха участие, но общо взето използвахме максимално хората, с които бяхме заминали. Дадахме малко повече шанс на младостта и то в мачове срещу изключително силни противници. Ето казах аз и преди мач с Франция, ние приехме този мач с огромен риск, защото имахме само 3 дни да се възстановим. Много тежък път от Москва до Париж и трите мача бяха навън. Дадахме път на младостта срещу един, особено последния, ама срещу един много сериозен отбор. Имах така щастието и шанса да ги почувствам. Ние ни достигнаха някъде към 7-8 минути срещу Русия и около, да не кажа, 10 минути срещу Франция. Смените, според мен смените, които имат Русия в състава и Франция, наклониха визните в тяхна полза. Съжалявам, защото ние имахме един шанс, който можехме да, особено последния матч, в който можехме дори да изравним резултата, но трябва да категорично да признаем класата на противника. И аз се радвам, че срещу такъв изключително силен съперник, моите момчета успяха да натрупат безценен опит. Сещам се за един момент малкия Илиан Илиев срещу Погба. Това е пътя. Няма какво да коментираме. Нашия път ще е малко по-дълъг. Това са отбори, които са готови за европейското първенство. Наистина в напреднала фаза на подготовка са. Проча си умората, особено в последния матч. Знаете, че особено защита ние използвахме почти едни и същи хора с различна тактическа постройка. Опитахме с Русия така да дадем и на повече хора други, които да отнемат на напрежението и да отнемат т.е. да влезем, да съхраним някои хора, за да могат да влезат по-малко умора в мач с Франция, където повярвайте ми, наистина много високо темпо. Те го усетиха, но смятам, че това са полезни проверки, които за нас са изключително ползотворни. Кой от трите мача според вас беше най-силният на нашия национален отбор? Вижте, ще бъда много честен. Ние имахме 4 дни за подготовка и срещу Словакия така поработихме малко и нещата от това, което ние работихме с момчета, излезнаха. 20-25 минути бяхме на изключително добро ниво. Оттам нататък, ето казвам ви, ние пътуваме, нали, все пак от Австрия тръгнахме за Москва, имахме един ден за тренировка, от Москва пътувахме за Париж 4 часа, отново имахме един ден за тренировка, като в рамките на 60 минути, не знам ли знаете, че когато отидеш в деня, т.е. деня преди матча, има едно табло, на което 60 минути се отброяват, почват да слизат надолу и имахме само 60 минути за тренировка. И общо взето това кратко време, каквото и да направиш, винаги е недостатъчно. Аз съм единствено много, много доволен от това, че от всички положения нашия отбор започва да изглежда много стабилно. Да, получихме 3 гола от игра, но аз пак го казвам, че това е плод на повече на умората, отколкото и не обвинявам никой, защото младите момчета направиха някои грешки, но това е част от пътя. Знам, че винаги сте оптимист и този отбор в момента във всичките си формации, различни в трите срещи, наистина се представи на едно много по-добро ниво. Прилично. Разочаровахте ли? Прилично. Разочаровахте, може би, песимистите, които очакваха разгромни загуби, въпреки престижа на съперниците. Това ли е правилната линия и сработен ли е вече този тим? Върви ли към? Аз искам да благодаря на учета за старанието и за това, че атмосферата беше прекрасна. Смея да твърда, че беше повече от прекрасна. Аз не съм убеден, че някой очаквал, че ние ще направим някакви чудеса, но общо зато вървим си по нашия път. Надявам се да изградим един наистина нов отбор. Вие виждате колко нови хора започват и стартират, млади хора в стартовата денесторка. Искам да им благодаря на всички за отличното отношение, което имаха към нас, ние към тях. И отличното отношение, което имаха помежду си.
Надявам се това, което видяха, защото и в Москва, и в Париж ние играхме пред публика, която подкрепеше изключително добре отборите си. Играхме на чужди терени. Също Словакия, в Австрия, да, там нещата бяха малко като на, както при затворени врати, нали, както беше преди в нашия вътрешен шампионат, но в двата матча ние попаднахме в една истинска обстановка. Искам и също да пожелая успех на всички тия отбори на Европейското първенство, но определено мога да кажа, че класа на Франция е много голяма. Има ли някой индивидуално от младите играчи, който може да отличите, или гледате по-колективно на обстановката? Радвам на всички. Радвам се на всички. Направих и грешки, естествено, от това за мен е плод на младостта. И само в битки с такива противници те могат да израсват. И им желая успех първо да си починат. И от тук нататък почваме да ги следим по време на подготовката. Предстоят ни много сериозни 5 двубоя световни квалификации. Ние няма да имаме възможност да ги съберем преди това. Пожелавам да са здрави, което е най-важното. И имаме и хора, които са в нашето полезрение, които бяха контузени. Да се надявам, че те ще се оправят и ще, така ще имат тази възможност да повишат класа на отбора. Но общо взето съм оптимист за това как се развива нашия отбор и се надявам, искрено се надявам да зарадваме и хората. Последното нещо, с което искам да приключа, е, че тази атмосфера трябва да се поддържа по този начин, с позитивизъм, и тези момчета трябва да бъдат подкрепени.